33 са фаталните трудови злополуки до момента в страната от началото на годината, което е повече от предходната. Тази черна статистика е причината за провеждането на регионални конференции, които специалистите обсъждат начина за тяхното предотвратяване. Най-често нашите анализи показват, че това се случва в отрасъл строителство и при извършване на строително-монтажните работи. Тотално подценяване на правилата за безопасност и здраве, изключително самочувствие. Опита, защото нашия анализ това показва, че най-често злополуките с летален изход и тия с тежки трудови злополуки се случват на хора, които имат или изключително голям опит, години наред са извършвали този вид дейност или хората с изключително малък опит. Според трудовите експерти в колективите е изключително важен личният пример на ръководителя. Той е този, който може да изгради онази култура на нетърпимост в своите работници и служители към опасната работа, към опасните действия на колегите, така че наистина да достигнаме нашата цел, намаляване броя на трудовите злополуки в страната. В Шумен от началото на годината е регистрирана само една трудова злополука, завършила фатално. Областта традиционно е с нисък брой пострадали по време на работа, сочи още статистиката.